Много хора вярват, че опасните аборигени трябва да бъдат боядисани и да изглеждат странно, но това не винаги е така. По-голям процент от членовете на племената изглеждат като съвсем обикновени хора, но не се препоръчва да ги посещавате, защото някои от тях срещат непознатите с тояги, а някои ги обсипват с градушка от стрели. С вас е Ханин Фая и днес ще ви покажа най-опасните племена на нашата планета и ще споделя с вас на какво са способни те. Корубо. Амазония с право се смята за едно от най-опасните места. Тук се намират и големи крокодили, и гигантски анаконди, и опасни пирани. Но ако сте успели да избягате от опасните животни, можете да се натъкнете на опасните племена. Племето Корубо е едно от тези. Те живеят в Бразилия, на границата с Перу. За племето е станало известно през 1996 година. Не си струва по никакъв начин да се шегувате с това племе. Корубо се смята за едно от най-опасните племена, както в Южна Америка, така и в света. За да разберете защо това е така, просто трябва да разберете какво правят. Те никога не се разделят със своите оръдия и тояги. Те отлично умеят да ги използват в битки, тъй като са агресивен и войствен народ. За местните жители не е проблем да се отърват от непознат турист, който не им е допаднал. Като цяло племето Корубо може да се нарече племе аналог на легендарната Спарта, защото както в Спарта, така и при Корубо, слабите и болните се изхвърлят от племето, без ни най-малко колебание. Само най-силните войни трябва да са в племето. Не е изнадващо, защото Корубо често се бият със съседни племена, в които жените участват наравно с мъжете. Необходимо е да се отбележи, че винаги тези войствени и корави туземци излизат победители от подобни битки. Флейчерос. Отново в Бразилия живее друг войствен народ, племето Флейчерос. Името може да се преведе като стрелци. Лъковете са основното оръжие на племето, което те не са против да го използват при всяка възможна заплаха. Самото племе за първи път е открито преди 15 години. Първите снимки на племето разбира се, че са направени от хеликоптер. И разбира се, че от племето са хвърляли стрели по него. Нормално е, все пак по този начин племето се плаши и се защитава от външните лица. 6 години преди откриването на това племе, журналистът Скот Уолис и борецът за човешките права Сидни Посуела са направили опит да изследват джунглите на Бразилия, за да открият неизвестни племена. Те обаче са прекратили експедицията, когато са намерили прясно откъснати клони. Това е било предупредителен знак от местното племе. Машко Пиро. Не само в Бразилия живеят свирепи племена. В съседно Перу има много зли племена. Но Машко Пиро се откроява най-много от останалите. Това е изолирано племе, чието членове живеят в солидарност и самота в джунглите на Перу. За първи път това племе е станало известно през 2012 година. Първи, които са открили аборигените, са били археолози. Те са ги заснели отдалеч и са продължавали да го правят в продължение на години. Машко Пиро е едно от най-опасните племена в Южна Америка и в света като цяло. Те живеят в пълна изолация. Отказват да осъществяват контакт с който и да е било и проявяват безумна агресия към всеки, който сметнат за заплаха. Аборигените стрелят по минаващите лодки с туристи, а също така правят и предупредителни изстрели в посоката на националният парк Ману. Представителите на други племена са се опитвали да установят контакт с това племе, но за съжаление е започнала смъртоносна битка. Интересното е, че причината за това поведение се обяснява от учените. Антрополозите смятат, че агресията на племето се дължи на страхът от външния свят. В района се добива нефт и газ, както и незаконно се изсичат горите, което силно ги притеснява и са принудени да търсят ново място за живеене и това не им харесва много. Може да ви се стори странно, но Машко Пиро не е най-опасното племе на нашата планета. Но повярвайте ми, има още по-опасни племена. Гледайте по-напред, защото скоро ще научите за най-опасното племе на нашата планета, чието жители мразят непознати личности. Ще видите аборигените на Еквадор, които не допускат никого до себе си. Също така ще научите и за изолираните племена, които ако искате да ги видите, ще трябва да вървите няколко дни. Сентинелци. Учените имат голям късмет, ако успеят да стигнат до аборигените на дадено племе, за да проучат особеностите на живота им. Но това не винаги се оказва лесна задача. Някои племена живеят толкова изолирано и отдалечено, че е почти невъзможно да се намерят, а някои племена мразят всякакви непознати, а сентинелците принадлежат към последните. Този народ, живеещ на остров Северен Сентинел на Бенгалския залив, който се намира в близост до Индия, са известни със своята невероятна агресия към всякакви непознати. Сентинелците не желаят да осъществяват контакт с външния свят. Те живеят в пълна изолация повече от 60 000 години. Те отдавна са превърнали северните сентинели в свои острови. Какво бихте направили, ако някой непознат ви разбие вашата къща? Вероятно ще решите проблема си с побой или в по-добрият случай ще извикате полиция.
Сентинелците обаче са много по-твърди в това отношение. Те посрещат всеки, който стъпи на тяхна земя с цял град от стрели. Почти е невъзможно да напуснете острова жив. Невъзможно е да се долети дори до Северен Сентинел и е доста опасно като цяло. До ден днешен само няколко учени са успели да организират експедиции до острова, да проучат местните племена и да се върнат у дома, но без резултат. За да ме разберете по-добре какъв народ са сентинелците, искам да споделя с вас, че преди години правителството на Индия е забранило всякакви кацания на Северен Сентинел, а корабите патрулират острова денонощно. Не е изненадващо, че това племе се смята за едно от най-древните и най-опасните в света. Джарава. Най-близките съседи на сентинелците и по развитие са племето Джарава. Те се намират на западния и южния бряг на Андаманските острови. Според експертите, за 55 000 години пълна изолация от външният свят, техният начин на живот не се е променил коренно. Те ловуват риба, събират плодове, мед от диви пчели. Общо в техният район има повече от 150 вида растения и около 350 вида животни. Доскоро местните жители са били изключително агресивни и опасни. Те категорично са отказвали да общуват с непознати, точно като сентинелците. Обаче в края на 70-те години на миналият век през отделните им селища е построен път, който ги е свързвал с администрацията на острова. В резултат от това е установен контакт с аборигените от племето Джарава. Туристите са започнали да им дават храна, а те в знак на благодарност са показвали своите танци. Подобни контакти са станали по-безопасни, но все още съществува риск. Тези аборигени, които не са имунизирани срещу определени болести, са пострадали най-много. Например, между 1999 и 2006 година почти половината от племето Джарава са починали от епидемията кори. Хуаурани. През 1955 година петима евангелисти от Съединените щати са решили да пътуват до тропическите гори на Амазонка, за да се опитат да разпространят християнството сред местните племена. Хуаурани, това е племе, живеещо в Еквадор, и никога не са влизали в контакт с външния свят. През септември 1955 година мисионерите са пуснали подаръци за аборигените от огромен самолет, въпреки че членовете на племето не са били много доволни от подаръците. Те не са го приели като предупреждение и в началото на 1956 година те са решили да опознаят по-отблизо това племе. Те са стъпили на тяхна земя и са създали свой лагер на няколко километра от племето. За съжаление, те са забравили, че имат работа с едно от най-опасните племена в целия свят. За огромно съжаление, нито един от тях не е успял да се върне от дома. Хуаурани са много агресивно и свирепо племе. Те яростно защитават своята територия и прогонват всеки, който се опитва да влезе на техни земи, включително и членове на други племена. Те поддържат силно групово разграничение между членовете, роднините и външните хора, които се опитват да установят контакт с тях. Яйфо. Племето Яйфо живее в отдалечените райони на Папуа, само че за да се стигне до племето, трябва да си поправите път през гъстата джунгла и да вървите часове наред, защото тук няма никаква цивилизация. Племето Яйфо е станало широко известно преди няколко години, когато британският изследовател Бенедикт Алън е решил да отиде на експедиция при племето. Бенедикт вече се е срещал с тях преди години. Той е бил приет в техните редици, си припомни британеца. Според неговите думи, племето може да се нарече жестоко и по-малко опасно в сравнение с другите племена. Аз бях Айхан Инфая. Ако видеоклипа ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!